Докато работя по стратегията за дигитални продукти за мой клиент в Etsy магазин, ми се изникнаха няколко неща, които бих искала да споделя с всички вас. Разбира се, в едно YouTube видео няма как да споделя цялата стратегия за развитието на дигитален магазин в Etsy, защото моята клиентка си е платила прещедро за това, за да го направя за нея индивидуално. Но ми изникнаха няколко неща, които биха могли да помогнат на всички вас, които бихте искали да имате успешен магазин за дигитални продукти в Etsy, и тях спокойно мога да ви кажа. Най-якото е, че тези неща, когато ги приложите във вашите магазини, ще можете да удвоите или дори да утроите продажбите си в своя дигитален магазин и най-накрая всъщност да имате този полупасивен доход, за който всички мечтаем, да създадем дигитални продукти и те да се продават докато ние спим. Здравей! Аз съм Тонка от Etsy Суперзвезди и съм тук, за да ти помогна да имаш успешен творчески бизнес в Etsy и отвъд. Аз съм създател на единствената по рода си групова менторска програма Успешен старт в Etsy и на Etsy Клуб. В това видео имаш късмет, защото ще се възползваш от работата ми по една дигитална стратегия за Etsy и ще ти споделя няколко неща, които ще ти помогнат да удвоиш или утроиш дори продажбите си, ако имаш магазин в Etsy за дигитални продукти. Първо ми се иска да обясня или да изясня по-скоро какво означава стратегия за мен самата и какво аз имам предвид, когато казвам стратегия в Etsy. Това не е да пускам или да не пускам реклама. Това не е да качвам повече листинги. Това не е да направя планери или нещо от сорта. Или това не е да използвам този или онзи израз за оптимизация. Това не е стратегията. Това са тактики, които могат да ни помогнат да изпълним нашата стратегия. Стратегията е нещо много по-общо. Стратегията е част от нашия бизнес модел. Стратегия в Etsy означава къде искам да стигна, какво искам да направя, какво искам да постигна с моя бизнес. И докато основната цел за всички нас с нашия творчески бизнес е да имаме доходи, освен че за да имаме удовлетворяващо занятие и занимание, нашият бизнес трябва да има и по-дълбока и някаква цел, която не допринася само за нас. Ако ние мислим само за нас и за себе си в този обмен, защото бизнес е един обмен на енергия и други неща, ако ние мислим само за нас, какво ние искаме да получим, без да се замисляме и да поставим някакви намерения за това, какво искаме да направи бизнеса за отсрещната страна, то нашите тактики също ще са насочени само към нас и няма да вършат толкова работа. Ето какво имам предвид. Когато ние стартираме нашият магазин, не е дигитален, говорим тук конкретно с дигитални продукти. Не е достатъчно да кажем, аз ще направя някакви, например, лога ще предлагам, аз ще предлагам нещо като планери или ще предлагам някакви картинки. Необходимо е да помислим за отсрещната страна. Какво този бизнес ще направи за хората? Какъв проблем ще реши на хората? Изобщо как ще се свърже с тях? Тоест, трябва да мислим стратегическото мислене е за отсрещната страна. Реално, какво? И от тук идва стратегията всъщност за дигитални продукти. Първото нещо, което ние трябва да решим, създавайки стратегията си и което аз правя в момента за моята клиентка, е да вземем решението кой проблем решаваме и на кого го решаваме. Ако си кажем, че ние просто ще вземем примера с планерите, защото много хора започват с това, правят планери и така нататък. Ако ние си кажем, че ние ще правим планери, тук няма стратегия. Тук има просто един продукт, а това е като, например, да кажем, аз ще започна да спортувам. Какво означава това? Нищо не означава за никой. Нито за тялото ми, нито за съзнанието ми, нито за света около мен. Аз ще започна да спортувам, не значи абсолютно нищо. И не е стратегия. Така по същия начин аз ще продавам дигитални планери в Etsy. Това не е стратегия. Това е едно такова общо съобщение към Вселената и към света, което нищо не носи на никой. Стратегията започва с това. Аз ще реша този проблем на този човек и моите дигитални продукти ще са наистина фокусирани върху това. Когато ние знаем тези две неща, проблема
и човека, на който го решаваме, всичко друго е лесно. Тогава няма да си кажем, например, аз ще създавам планери, аз ще създавам, например, казвам тук пак, това са примери, няма нищо общо с стратегията, върху която работя. Аз ще създавам дигитални файлове, които ще улеснят живота на модерните булки, които нямат бюджет за wedding planner, така наречения, и искат да организират сами своята сватба. От тук нататък, значи тук имаме, ето, жената, пример да кажем, жената, мъжа, няма значение, човек, който се жени, така. Този човек, имаме конкретен човек и говорим модерни, нали, тук имаме още по-специфично можем да отидем. И проблема им, те нямат бюджет за wedding planner, нали, за човек, който да свърши цялата работа за тях, но имат нужда от някаква организация, защото те никога не са го правили това, нямат опит и така нататък. И от тук нататък, ето аз мога вече да измисля и дори да питам чата, нали, нашия приятел и асистент чат GPT, да измисли дигитални продукти, които ще решават тези проблеми. Тогава аз не само ще направя планера, ще направя някакъв списък за неща, които ще са необходими. Примерно ни менюта за сватбата, примерни най-модерните трендове за украса, примерно някакви PDF-и. Не, мога да измисля безброй много неща. И това вече е стратегия. Аз реша проблема на този човек с моите продукти. И когато аз вече имам тези продукти, всичко друго става лесно. До оптимизацията става лесна. Защото не се чудиш как да го кръста този продукт. Ти винаги почваш да мислиш от гледната точка на тази булка, която има проблем. Какво търси тя? Как го търси? Какво ще я впечатли? Какви стилове? Всичко става супер лесно. И не е нужно тогава, когато има стратегията, кой, какъв проблем има, и аз ще го реша, тогава става изключително лесно да взимаме всички други решения и не ни трябва да гоним някакви тактики, които някой ни е казал пробвай това. Защото ние знаем конкретно кой е нашия човек, какъв проблем има и всъщност какво ни е необходимо, за да достигнем до него. Колкото по-конкретни са нашите дигитални продукти, колкото по-специфични са нуждите на хората, колкото по-мащабно ги решаваме ние. Тоест, не да дам само планера за сватбата на тази булка, примерно, а да й дам примерни менюта, да й дам цветови комбинации, да й дам различни неща, които всички те решават нейния проблем, толкова по-лесно става. Наистина, има безброй много магазини в Etsy, продаващи дигитални продукти, които са еднотипни. Да кажем само планери, или само картинки, или само нещо друго. Разбира се, те също решават проблеми, но на различни хора. Но когато стартираме и когато искаме много бързо да увеличим продажбите си, най-лесната стратегия е да изберем един конкретен клиент, един конкретен проблем и да създаваме продукти, решаващи този проблем на този клиент. Разбира се, в някакъв момент аз мога да реша същия проблем и за хора, които си организират детски партита на децата си, нали, за рождени дни и така нататък. Тогава това може да бъде в същия магазин, може да бъде по същия начин развито. Не е необходимо да се ограничаваме с един клиент и един проблем, но повтаряйки този алгоритъм отново и отново, клиент с проблем, как му го решавам с какви продукти, е много по-лесно да растем. Много, много по-лесно и много по-ефективно. Тогава хората, които идват при нас, не ни сравняват с хилядите други планери, които си приличат. Те просто виждат, че това нещо е направено за мен. Конверсията скача. Ще дам пример тук с моя занемарен йога магазин, който сигурно много от вас са виждали, който има сигурно 50 продукта или може би по-малко. И понеже не работи по него усилено, има много малко трафик, има може би 30-50 продажби само на месец, но конверсията ми е 8%. 8%. Това означава, че 8 от всеки 100 човека, които са влезли в магазина, купуват нещо, това е невероятна конверсия, много висока. Това е наистина невиждано в електронната търговия. Защо? Защото продуктите са супер гига специфични наистина и решават проблема на един конкретен човек, който е преподавателката по йога, която няма време да си планира уроците и така нататък. И аз си давам нещата на готово. Ако аз вложа усилия да вкарам повече трафик в този магазин и вместо 100 човека в него на месец влизат 100 000,
което не е толкова трудно да се направи, тогава и продажбите, и конверсията остава, продажбите ще бъдат още и още много повече. Защото е важно, че аз съм оцелила човека в проблема. Това е стратегията. Това е стратегията. И вече след това идват, разбира се, тактиките и плана как да я осъществим. Но стратегията, за да удвоиш или утроиш дори продажбите си с дигитален магазин, с дигитални продукти в Etsy, е това. Специфичен човек с специфичен проблем и продукти около това. Това е моята стратегия за теб. Кажи ми, наистина, беше ли ти полезно това? Беше ли ти интересна тази гледна точка? Какво правиш ти в твоя магазин с дигитални продукти? Замисли ли се за това какво повече можеш да направиш? Винаги ми е интересно да чета вашите коментари. И всеки палец и абониране за канала и коментар. Знаете, че дава индикация на YouTube, че това е стойностно съдържание, че е интересно и го изпраща на повече хора. Желая ти творческо вдъхновение, вътрешен мир и ще се видим в следващото видео.